Здравейте, раци, и добре дошли в канала. И в това видео може да гледате вашата седмична таро прогноза за периода 11 до 17 май 2026 година, като самата прогноза ще се фокусира върху бизнес, работа, както върху любов и лични взаимоотношения. Така, започваме. Една карта за бизнес и работа, една карта за любов и лични взаимоотношения и по една карта за всяка една от тези две важни сфери в нашия живот. Тук имаме карта на влияние. Така, що се отнася до бизнеса и работата, основната карта е шестица жезли, която е под влиянието на силата. И тук имаме активно поддържащ сблъсък между двете карти. И това е една седмица, в която ще ви възнаградят. Ще възнаградят вашите усилия, вашите идеи, като възнаграждението и основно е или парично, но в по-добрия случай е морално възнаграждение, т.е. похвалят пред важни хора, окаже се така, че ви дължат услуга, или пък ви предоставят по-висока позиция в работата, в която работите. Но самото възнаграждение ще ви отвори поле за изява. Благодарение на това възнаграждение, всъщност вече ще може да преследвате някаква цел, която я имате във вашето съзнание, но в момента не е поставена. Поради липса на нужното неопровържение изкочи ми думата от такава. Нужното позволение, нужното одобрение и също така нужната подкрепа. Но имайки вече ресурсите необходими за тази цел, които отново ще ви бъдат предоставени чрез възнаграждението, вече ще може да я преследвате и тук си говорим за една доста дългосрочна, бих казал дори и кауза, но това, което трябва да имате предвид е, че няма да ви бъде толкова лесно, още повече, че тези възнаграждения са еднократни поне за сега, така че ще трябва да продължите да влагате от себе си в работата, за да могат да продължат тези възнаграждения да идват към вас, да се повтарят по третият, по четвъртият. Но това, което исках да кажа е, че тази кауза ще бъде трудно, ще бъде дългосрочно, ще ви отнеме време и в дадени моменти дори и може да се питате аз за какъв дявол деца вика го започнах това нещо на времето. В случай, че това видео ви харесва, решите да подкрепите канала, това, което трябва да направите е просто да се абонирате за него, да харесате видеото и евентуално да го споделите с някой, когато смятате, че информацията в това видео ще му помогне. Що се отнася до личните взаимоотношения и любовта, осмица пентакли, която е под влияние на петица мечове. Тук сблъска на елементите е пасивни врагове, пасивно-вражески карти и това, което може да очаквате е някаква промяна в план или концепция в личните ви взаимоотношения или спрямо човека, към когото имате интерес, като за съжаление тази промяна ще ви накара да се почувствате зле и дори някои от вас, раци, ще се почувстват силно предадени от човека, на когото са имали доверие до този момент. Непристойно действие може да очаквате от срещната страна, дали сега съзнателно или несъзнателно човека ще прекрачи определени граници, които вие сте поставили, ще наруши определени правила, на които вие държите, което, отново повтарям, ще го представи като човек, който не е съвестен и не се отнася съвестно към вашите взаимоотношения или към вашата връзка. И пак казвам, това ще подкопае доверието, което имате помежду си. Важно за тези от вас обаче, които не са в взаимоотношения, да бъдат много внимателни тази седмица, понеже някой може да ви излъже или по-скоро да се представи по различен начин, отколкото всъщност сте и да му гласувате кредит на доверие, което в бъдеще няма да бъде оправдано. Така че преди да решите да започнете някакви взаимоотношения с някой, бъдете сигурни, че го познавате добре.
И това е вашата прогноза за идната седмица. Надявам се да ви е харесало, надявам се да ви е било приятно и се надявам да се видим следващия път. До тогава, чао!